Това няма как да се случи. Много хора си представят, че идеите ще бъдат за тяхната собственост техния, парите ще ги даде някой друг. Ако собствениците не се вземат в ръце да си решат нещата, няма и кой да им помогне. Защото представата, че някой ще дойде, ще им даде пари, ще им оправи сградите и ще им направи тяхната собственост по-качествена, безплатните обяди приключиха доста отдавна. Казвайки, че в новите сгради процент на обща собственост достига понякога път до 20%, на 20, човек би се замислил, че тези сгради са изключително социални. Тия хора какво правят с тия общи площи? Но искам да попитам, плащат ги, да. Искам да попитам архитект Балева, тъй като вие споменахте няколко пъти колко качествени в планировката си са панелните квартали, тя е човек, който се занимавала през годините на строителство на тези квартали, бих искал да разбера нейното мнение за тези квартали и дали тя ги намира за подходящи и дали вижда някакви по-добри алтернативи, дали имало тогава. Аз искам да противореча малко на архитект Диков по отношение на панелното. Не се ли чува? По отношение на панелното строителство. То се наложи по редица причини от следвоенния период, след Втората световна война, бомбардировките, когато бяха в София. Само ще ви помоля малко по-близо. Това... Да, така. Не се чува. Не съм свикнала на микрофона. Както и да е. Тогава бяха разрушени много голяма част от жилищата. Над 12 000 сгради бяха бомбардирани и разрушени. Освен това, в средата на миналия век София от 350 000 жители започна да расте много бързо и естествения и механичния прираст на града беше твърде голям. За едно кратко време София достигна до 500 милиона жители. Това наложи едно такова индустриализирано строителство, което трябваше да се разреши жилищната криза в града. Падахше се тогава по наши изчисления около 3 квадратни метра жилищна площ на човек. Представете си какво нещо е. Това е 50-те години, така ли? Това е някъде 50-те, 60-те години на и за това се наложи тогава и индустриалното строителство. Тогава пристигнаха домостроителните комбинати от бившия Съветски съюз и напълниха страната ни с панелни блокове. А според вас като архитект е добри или лоши бяха? Сега аз съм да. против това разпределение, което имат панелните строителства, защото това са само кутийки, в които се живее. Едната кутийка е дневна, другата кутийка е спална, третата кутийка е кухня. Няма така, човек не може да разгърне архитектурната си мисъл в това строителство. Но това е от вашия... Няма пространства, обединени. Да. Въобще малко по-ниско качество на живота. Освен това, то и типизиране, човек може да обърка и жилището си, и блока, някакси... А вие по това време участвали ли сте в алтернативи на панелното строителство? Имало ли други идеи? Сега други идеи дойдоха по-късно, защото се видя, че това строителство не задоволява изискванията на софиянеца и затова някъде към края на 60-те, 69-та година се възложи на Софпроект на проектирането на един експериментален жилищен район, който да се противопостави на панелното строителство. И тогава беше изработен този, който показахте преди малко. В този момент искам да опитам Георги Кътов, човек, който е проектирал последно време блок.
и в който са залегнали инициативите, да кажем, поне аз, доколкото знам, на обитателите. Каква беше идеята в това да остъклите терасите и по какъв начин вие осмислихте хората да използват една такава среда, блокова среда, как те живеят заедно и как виждате този тип неща? Става дума за фасадната композиция, която ние приложихме в този проект. Аз не бих казал, че тя има някакъв негативен подтик. Тоест не сме искали да възпираме обитателите от това да си променят жилищата. По-скоро искахме да бъдем адекватни на средата. Има една такава много интересна даденост, че докато в старата градска част една доза така определен декаданс в фасадите някакси по-приляга и не е толкова странна, то в тези модерни структури, които са обрасли от всякакъв вид неща, разбира се без никакъв контрол и по всевъзможен начин. Просто това е средата, в която се намира този блок. Ние не искахме да се правим, че той е някъде другаде. Така че имаше някакъв набор от стратегии, които правят този блок по-адекватен и всъщност композицията на фасадата позволява допълнително да слагат и климатици и сателитни антени, както в момента има много, но те така изчезват. Това, друго нещо има по-интересно, е свързано с това, което ставаше въпрос за кутийките на панелните комплекси, за общите части. Ние там се опитахме да използваме една сравнително свободна схема, т.е. изпуснахме няколко от вътрешните стени в апартаментите и в комбинация с една малко по-широка ос на дневната се оказа, че в момента голяма част от собствениците си изградили различни разпределения вътре. Тоест сте оставили те да доизградят апартаментите си, така да? Точно така, да. И много е интересно да се види съвсем различни решения. Ние имахме в предвид 2-3 варианта на довършване, в момента има поне 10 различни варианта. Освен това, така спестихме и пари на инвеститора, и на клиентите, и на самите живущи, т.е. няма нужда да се разбива нещо и да се прави наново. Това